като хоби и интереси в CV, всъщност е на практика една от най-важните части в CV-то, защото това е единственото място, в което един специалист подбор може да разбере що за човек стои пред него и доколко този човек може да се впише в екипа, който в момента работи в дадена компания. Тоест, обикновено, аз му казвам и друг път, обикновено хората си мислят, че най-важната част в CV-то е техническите компетенции. Нищо подобно. Най-важната част в едно CV е всъщност то за човек стои пред тебе и това на практика е първото място, на което даден специалист подбор може да разбере. Но паза CV-та и в CV-та съм виждал всякакви неща. Няма да си представя какво не съм виждал в CV-та, но общо взето всякакви интересни неща. Като се почва от най-екстремните неща, които са така характерни за IT-тата и се мине през някакви по-прозаични неща от типа четене на книги, което за съжаление, между другото, държа да го кажа, много рядко срещано вече хората, но отбелязва четене на книги като хоби, което е много странно, казвам го съвсем сериозно. Най-елементарният пример е, ако човек, да кажа, спортува отборен спорт, т.е. спортува волейбол, спортува футбол, това означава, че този човек, ако е добър в спорта, много вероятно да бъде и добър в екипната игра на работното поле. Тоест, има пряк паралел между двете неща. Знае се, разбира се, това не е някакво, това абсолютно клише и е вярно, защото в крайна сметка важно е да казваме верни неща, а не да се правим на оригинални. Знаете, че на спортното поле, нали, на терена се вижда кой колко струва. Това е всеизвестен факт. We'll be right back.